бистра, може би сте витраменоноги. Ако е синя, може би сте симпатичен октопод или пък просто богат аристократ. Ако обаче кръвта ви има зелен цвят, честито, имате сулфемоглобинемия. Здравейте, аз съм Петко и днес в рубриката The Facts ще си поговорим именно за този любопитен феномен, който може да ви трансформира в зелено човече, или поне кръвта ви. Промяната на човешката кръв от червена в зелена се случва, когато хемоглобинът, или това е молекулата, която позволява на нашите червени кръвни клетки да транспортират кислород в телата ни, включва серен атом в своята структура и се окислява до получаването на сулфемоглобин. Хемоглобинът съдържа атом желязо, благодарение на който той може да се свързва и пренася кислорода. В сулфемоглобина обаче серният атом предотвратява свързването на желязото с кислорода и тъй като именно желязото прави кръвта ни да изглежда червена, при сулфемоглобина кръвта изглежда най-често зелена, тъмно-синя, а в някои случаи и черна. Какво обаче причинява сулфемоглобинемията? За основни причини се смятат прекомерното излагане на нитратни торове, приемът на съдържащи сяра съединения като лекарства, които съдържат сулфонамиди, като това са някои медикаменти срещу мигрена, например, или пък прекомерната консумация на зеленчуци с високо съдържание на нитрати, като спанак, лапът, маруля, въпреки че тогава промяната в кръвта се наблюдава само при кърмачетата. Ако искате по-често да ви представяме подобни неподозирани факти, следете ни във Facebook и Instagram. Можете също да подкрепите дейността ни в Patreon и да се сабскрайбнете към този канал.